Здравейте! Във видео номер 9 ще разгледаме въпросите, свързани с статистическата проверка на хипотези. Поради огромния брой от възможности за проверка на хипотези, тук ще разгледаме два основни варианта. Проверка на хипотези за данни от една извадка, в случая за средната аритметична. И проверка на хипотези за данни от две извадки, от които са изчислени относителни дялове. Статистическата проверка на хипотези касае проверката на предположения относно наличието или отсъствието на статистически значима разлика между една, две и повече обобщаващи числови характеристики, например средни, относителни дялове или някакви други, използвайки данни от една, две и повече извадки. Например, може да използваме статистическите методи за проверка на хипотези, ако искаме да проверим дали средният ръст на една група лица е статистически значимо по-голям от 180 см, където 180 см е някаква константа, която ние сме определили. Също така бихме могли да проверим дали относителният дял на мъжете пушачи е статистически значимо различен от делът на пушачите при жените. Например, в този случай имаме две извадки. Проверката на хипотези е специфична статистическа техника и изисква това тестване или проверка на хипотези да премине през няколко строго определени етапи. Те са следните. На първи етап се дефинират хипотезите, които се проверяват. Те са два вида – нулева и алтернативна. Нулевата хипотеза казва няма разлика, няма връзка, т.е. липсата на някаква връзка или разлика. Другата хипотеза се нарича алтернативна и тя е обратната на първата и при нея се говори за наличието на разлика. Вторият етап е така наречения определяне риск за грешка, т.е. това е рискът да допуснем грешка, когато вземем решение в края на проверката на хипотези. Винаги съществува грешка, тъй като използваме данни от извадка, т.е. разполагаме с част от цялата информация. Третият етап е избор на характеристика на проверката, т.е. коя конкретна техника или формула трябва да използваме при наличните данни и типа проверка, който сме решили да приложим. Четвъртият етап набавя необходимата информация, обикновено от представителна извадка. В петия етап изчисляваме така наречената емпирична характеристика или формулата, която сме избрали в третия етап. В нея залагаме данните, които сме получили в резултат на случайна извадка и получаваме една стойност. Тази стойност е необходимо да се сравни с една гранична стойност, която казва всъщност има ли съществена разлика или няма. Тази гранична стойност се нарича теоретична характеристика и се взима от специално създадени за целта таблици. Те обикновено се намират в края на учебниците или сборниците и се определя от типа емпирична характеристика, която сме избрали на предишния етап и конкретни параметри на проверката. На седми окончателен етап се взима решение, като се прави сравнение между емпиричната и теоретичната характеристики. Ако емпиричната характеристика е по-голяма от теоретичната, можем да приемем за достоверна алтернативната хипотеза. А ако емпиричната характеристика е по-малка или равна на теоретичната, приемаме нулевата хипотеза. За да проведем проверката на хипотези, са необходими следните няколко неща. Както винаги ни трябва Microsoft Excel, базата данни от анкетата, един количествен признак, който ще ни трябва за първата точка, в която ще проверим хипотези относно една средна от една извадка, два
качествени признака с по две значения, т.е. това са две колони с текст, в които имаме само две разновидности на отговорите, да, не, мъж, жена. Тях ще ги използваме в втория етап, втората точка, когато проверяваме хипотези за относителни дялове от две извадки. Ще ни трябва ли и абсолютната стойност на разликата между две числа, затова ще използваме екселската функция ABS. А сега нека да илюстрираме проверката на хипотези в Microsoft Excel. Отваряме файлът с данни и за първата проверка на хипотези за средна аритметична величина за данни от една извадка ще използваме колоната навършени години. Копираме колоната на един шит. Аз предварително съм подготвил основните величини, които трябва да се изчислят. Всеки може да ги запише в подходящ за него момент. В началото трябва да изчислиме средната от извадката. За целта използваме познатата функция average. Маркираме всичките данни. Затваряме скобата, Enter. Средната възраст на лицата от извадката е 28,4 години. Сега трябва да изчислиме стандартното отклонение за данни от извадка, т.е. какво е средното отклонение в възрастта на хората от анкетата. Маркираме всичките данни, затваряме скобата, Enter. 6,6 плюс-минус 6,6 години е средното отклонение във възрастта на хората в извадката. След това определяме броя на единиците. Ние знаем, че те са 100, но въпреки това може да преброим колко са хората в извадката. Маркираме данните и с функцията count преброяваме колко са хората в извадката. Enter. Константата е число, спрямо което ще сравняваме средната от извадката. Нека да изберем числото 30 години. Емпиричната стойност, както казахме, се получава в резултат на заместване на данните в основната формула. Формулата е следната. Абсолютната стойност на разликата между средната от извадката и средната, т.е. константата, която сме избрали, за да сравним средната, делено на отношението между стандартното отклонение и корен квадратен SQRT от броя на единиците в извадката. Много са важни да се спазват всички скоби във формулата, за да бъде правилно изчислена емпиричната стойност. Enter. Емпиричната стойност е 2,4. Всъщност, това, което проверяваме в случая е дали средната възраст на хората от извадката е статистически значимо по-малка от 30 години. За да разберем дали действително това е така, трябва да сравним емпиричната стойност с една теоретична. В случая тя се взима от така наречените таблици за нормално разпределение, тъй като в случая имаме посока на сравнението, т.е. по-малко, едното число е по-малко от другото. В този случай, ако отворим таблиците за нормално разпределение, ще открием, че стойността, която съответства на тази емпирична стойност е 1,64. Следователно, щом емпиричната стойност е по-голяма от теоретичната, можем да заключим с определен риск за грешка, който обикновено в статистиката е 5%, че съществува такава разлика между двете числа и това, което зададохме въпроса дали е по-малко. Да, отговорът, че средната възраст в извадката е статистически значимо по-малка от константата, която сме избрали. А сега нека да направим проверка на хипотези
за два относителни дяла от две извадки или две групи. Избираме колонки, в които отговорите са с по две възможности – мъж, жена, да, не. Копираме двете колони и ги поставяме на един празен шит. Този шит аз предварително съм го подготвил, като съм си направил табличка, в която да изчисля необходимите ми характеристики. А именно, относителният дял на жените, които смятат, че интернет вреди върху психическото им здраве. Дисперсията, свързана с относителния дял и броя на жените в извадката. След това ми трябва относителният дял на мъжете, които казват да, интернет вреди на психическото ми здраве, дисперсията, свързана с този относителен дял и броят на мъжете в извадката. Въз основа на тези данни ще изчислим емпиричната стойност, а теоретичната ще вземем от таблици. За да направим изчисленията по-лесни, ще използваме Pivot Tables. Маркираме двете колони, отиваме на Insert, Pivot Table и казваме на Excel, че тези данни, които са маркирани, ще използваме, но ще сложим табличката на настоящия sheet или лист. Т.е. трябва да изберем, да цъкнем на Location и да изберем една клетка някъде на празното място на листа. Ето, например, тази. Натискаме OK и сега трябва да построим нашата таблица. Нека в редовете да сложим пол, в колонките да сложим дали смятат лицата, че интернет вреди на психическото им здраве и едно от двете нека да сложим в values. Таблицата е малко по-широка, тъй като част от текста издърпва колоната, ние може да я върнем и да я съкратим. Ето как изглежда таблицата. Жени. 13 са казали от жените, че смятат, че им вреди интернет, 26 не им вреди. Общо 39 жени. От мъжете са 27 смятат, че им вреди интернет, 34 не смятат, общо 61 мъже. 39 плюс 61, 100 анкетирани лица. Тази таблица не може да се работи директно с нея, затова ще й направим едно копие. Маркираме таблицата с десен бутон Copy. След това с десен бутон на едно празно място някъде под нея даваме Paste Options 1, 2, 3. По този начин поставяме само стойностите от таблицата без всички функции, които са заложени вътре в всички останали клетки и няма да имаме проблеми при изчисленията. Тази табличка, която направихме току-що, ще използваме за нашите изчисления. Ето как. Относителният дял на жените, които смятат, че интернет им вреди, се получава като разделим жените казали да на общия брой на жените. Enter. Дисперсията за жените се изчислява като относителният дял на жените се умножи по единица минус този относителен дял. Броят на жените е в колонката Grand Total 39. При мъжете постъпваме по същия начин. Броя на мъжете казали да, разделен на общия брой мъже. Дисперсията се изчислява по същия начин, относителният дял по скоба 1 минус относителният дял и затваряме скоба. Броят на мъжете е посочен на втория ред 61 мъже. Имаме всички необходими данни, за да изчислим емпиричната характеристика. Тя се изчислява последният начин. Скоба. Първо трябва да изчислим абсолютната разлика между двата относителни дяла. Т.е. ние търсим дали съществува статистически значима разлика между относителните дялове на мъжете и жените, които смятат, че интернет вреди върху психическото им здраве. Значи правим разликата между абсолютната стойност между жените относителния дял и мъжете. Затваряме скобата по корен квадратен от броя на жените плюс броя на мъжете минус 2. Затваряме скобата.
делено на корен квадратен от, тук ще отворим още една скоба, дисперсията при жените по броя на жените плюс дисперсията при мъжете умножена по броя на мъжете, затваряме, умножена по 1 върху броя на жените плюс 1 върху броя на мъжете. Затваряме скобата и цялата скоба затваряме, за да включим тези последни изчисления в коренуването. Enter. Това е емпиричната стойност 1,08. За да разберем какво ни показва тя, трябва да я сравним с теоретичната стойност. Тъй като в случая сравняваме две величини, но не даваме посока на сравнението, т.е. ние казваме, че е различно, теоретичната стойност от нормалното разпределение ще възлиза на 1,96. Тъй като емпиричната стойност в случая е по-малка от теоретичната, не можем да твърдим, че има статистически значима разлика, а трябва да приемем, че не съществува статистически значима разлика между относителните дялове на мъжете и жените, които смятат, че интернет вреди на психическото им здраве. Това решение взимаме обикновено с 5% риск за грешка и остава като извод от цялата проверка на хипотези за данни от две извадки. За повече информация посетете сайта Статистика.bg. До нови срещи!